Така. Я опитай сега да я дигнеш малко повече тръс да върви и събери отново. Така, ай сега я събери. Значи няма да я дърпаш много в устата рязко, разбираш, по-плавно не, защото тя малко повече реагира от устата, тя не е толкова обучена. Айде дигни я малко на галоп. Така, леко, леко, събери я, леко, събери я. Ако видиш зор, върти я в кръг, колкото може по-малък кръг, да галопира леко, леко да галопи, обади се, обади се, не дей натягай повече повода. Значи няма да натягаш много поводите, пъни ги по-накъсо поводите към врата. Така.